Всяко дете има мечта, а всяка мечта има нужда от място, където да порасне. Всеки ден правим нещо ново и интересно. При нас децата не просто учат, те откриват света. Защото бъдещето започва още днес. Вече мога да чета. Тук си намерих много приятели. Тук растат знанията, приятелствата и мечтите. Присъединете се към нашето училищно семейство. Основно училище Васил Левски Хисаря ви очаква. Място, където знанието вдъхновява.